бита. Боболечката как гони гълъбите и се отдалечава от нас. Сега сме на Тюилери, само че Тюилерито е мокро и не ни остава по обувките за месеци напред, като миналия път. Корен, да. Отскубнали с някакво дърво. И сега отиваме към Лувърът. Ето мама и боболечката под Тюилерито. Валентито и аз. Защото гледаме срещу слънцето, го е батарайчо. Боб един гълъб, веднага отиде да го нападнеш. Къде е гълъб? Его е там. Това е гарга. Нещо специално има обясняват.